програма е за всяка жена, която ще отдели 3 пъти в седмицата в делнични дни по час и половина-два за работа в малка група с мен. Ще имате първична среща с мен, която ще бъде в Zoom или на живо, и тя ще е индивидуална консултация за вас и поставяне на нашите цели в нашата работа съвместна между вас и мен. След това вие влизате в група и правите практика на живо 3 пъти седмично в София. Имате месечен абонамент, който заплащате за всичко това. Влизате в онлайн затворена група, в която всички жени ви помагат, защото това е женска общност. И да се надяваме, че вашите проблеми след няколко месеца ще са разрешени, и аз вярвам в това, защото ще положа цялото си усилие, всичките си методи на работа, с които мога да ви изкарам от състоянието, в което сте, и да ви помогна да разрешите проблемите си. Жени на всякаква възраст може да се включат в тази програма и са добре дошли, ако са решени да работят. В тази група ще има жени, които имат желание да се променят и са готови да действат, а не само да говорят за това. Така че чувствай се поканена и се включи, пиши ми, и нека да опитаме заедно в тази среща на жени да си помагаме и аз да бъда полезна за теб с методите, които владея.